Ето, че отново сме в парка, където ще говорим с вас, са вашите домашни любимци. Здрасти! Здравей! Да кажеш кой си ти всъщност и кои са тези две красавици? Казвам се Захари, това са моите най-добри приятели. Арлина е голямата бяла и малката е Дарма. Кажи ми, Арлина, има ли си порода или се е осиновил? Ами аз си измислих порода лабролет. Иначе аз съм я осиновил, но познавам майка й. Майка й беше лабрадор, бащата е самоед, но не го познавам и тя е лабролет. Това го измислих, защото ме питат децата и няма да им се обяснявам. Много яко. Добре, а другата красавица? Ами Дарма, тя е от улицата, като малка още намерена, в нови Искър. Най-интересното е, че Дарма най-вероятно има нещо ловно в нея. Много така грациозна и красива е. Тя е птичар, дали по характер, като я гледам. Ама аз разчитам в нея няколко породи, въпреки че гонче или има нещо. Да, друг вид ловджийско го има, но има и други. Като възраст, на каква възраст всъщност? Тя беше рожденичка миналата седмица Дарма и стана на 3, другата миналия месец стана на 10. Добре, кажи ми, как се реши ти да имаш две кучета? И ти ги гледаш от много време, 10 години, 3 години, това си е страшно голяма отговорност. Ами Арлина я познавам от малка. Предният изстопанин ми е приятел. Просто той много път работеше в чужбина и по 6-7 месеца на кораби и така нататък и го оставаше кучето при различни хора. И в крайна сметка, като го направи 2-3 пъти това нещо и то кучето половин година седи при друг стопанин, после той се връща за известно време и решението беше да го остави на някой завинаги. И ти се появи? Аз го познавам. И него, и нея. Добре, но това... Не ми беше идвало през акъл, докато не разбрах неговия план къде ще отиде тя. И тогава предпочетох да е с мене. И 10 години си е с тебе? И не, 6,5. Пак, добре, окей, 6,5. Добре, добре, как се реши да вземеш другата? В смисъл, окей, 6,5 си я гледал и това е страхотно, между прочим. Аз съм на принципа, че има много хора, които дадат адски много пари за определен вид. Има хора, които искат порода. Да. Не искат куче, искат порода. Аз искам тези, които са хвърлени на улицата и те да намерят своя уют в живота. А пък Дарма беше като един нешлифован камък, защото тя беше на 60 дена някъде. И не знаеш какво ще порасне, пък тя излезна страшно красавица. Много хубава е. Малко е по-шумна, но е страхотно, много любвеобилна и е много добра. Добре, кое е било най-голямото предизвикателство, което си имал с две кучета? Ами да стигам от точка А до точка Б. И понеже единствения начин е или с кола, която нямам в момента, или с влак. И във влака, като се качим, е страшен панир. Общо взето. Добре, чакай сега. Но те са свикнали вече. Чакай да те питам за влака. Това е много интересно. Кажи ми, коя е била най-интересната дестинация, къде си ходил с тях с влака? Коя е било най-забавното ти пътуване във влак с тях? Най-забавното ми не беше с влак и най-дългото, защото на автостоп с двете сме пътували до Албания. Верно. Отиване и връщане и това нямаше влак, защото влака... До Албания е малко сложно, да. И в Македония трябва да чакаш машиниста да ти каже може или не може и влаковете са един път на високосна, така че само на стоп. Сериозен трип направихте до Албания. Колко време ти отни да стигнеш? 5 дена в посока, 5 дена отиване. И имаше хора, които те взимаха с двете кучета. В Албания самите албанци са адски широко скорени към това и веднага спират. Но Македония, въпреки че е малка държава, 4 дена я преминавахме. Там хората, кучетата ги признават само на улицата или на двора. За тях не може да бъде приятел или нещо, някакво домашно същество. Добре. Кажи ми, ето ти като собственик на две кучета, какво би посъветвал човек, който те първо му предстои да си вземе куче? Какво би го посъветвал? Какво да има в предвид? За какво да помисли преди да подходи, за да не се озове кучето после на улицата? Ами да знае, че това е изключителен ангажимент и е много близко до това да имаш дете. Сега детето ти е малко с по-различно поведение, обаче изисква адски много внимание.
Много хора има, които си купуват кучета, скъпи породи, държат да е това, обаче те си мислят, че когато вече го имат и нали са до него, това е достатъчно за едно куче, което не е така. Кучето изисква адски много внимание. Много е важно да му говориш. Те разбират абсолютно всяка една дума. Интонацията е това, което диктува посоките, нали, на мисъл при тях, не толкова самата дума. И да знаят хората, че това е животното, което ще обича цял живот и всеки един път, когато ти се прибираш от работа, той изпитва инстинкта на влюбване у хората. Така че да си представят колко много обича това нещо. Никога няма да те излъже, никога няма да те забрави и никога няма да те изостави. Супер, много ти благодаря за този разговор. И аз благодаря. Приятна разходка пожелавам. Мерси, всичко добро. Чао!